Доста! Хора или извънземни, които гледат това видео. Вие сте с не кой де е. Ами Diet Fox. А това е не кой де е, а 12 епизод на Outlast. Добре. Ей, здравей тяло, отга не съм те виждал. Бум. Скок. Добре. Горкия ти. Excuse me. Шкафчета. Yes. Excuse me. Окей, бай. Добре. Здравей, господин Кървав. Окей. Уоу! Окей. Защо сам се затворих? Много умно, Фокс. Очаквах, че той няма да ме закача. Аз стига. Добре, ето се. Чао. Добре. Знаех си. What the fuck? Who is this? Добре. Бързо. Сигурно ще се върне пак обратно тук. Господине, не ме карайте да чакам толкова време, аз стига. Имам жена и деца, които ме чакат у нас. Фак. Аз стига, човече. Фак. Само да не... Не. Как ме откри? Аз стига! Аз сам не бих се открил. Добре, не бих. Може би. Аз стига! Той ме изгуби. Сериозно? Той тъп ли е? Моля те, кажи ми, че ми... Сложих и двете. Нуждае се от трето. Я стига. Я стига, махай се, пътя ми. Ама аз дори не знам на къде трябва да хора вече. Бай. Добро място. Шит. Здравейте, отрязани пръсти. Батерия. Аз виждам, когато идваш за мен.
чакай, няма ли още едно? Я стига, това е тъпо. Къде би могло да има? По това, там да няма някой да е седнал. О, ти си седнал тук. Здравей. Дори си нямам на идея къде му е да има другаде. О, тук има шкафчета и аз стига. И аз не дойдох тук. Fuck you, Барби! Барби! Защо не го направих? Какво ми става? Госпожи и господа! Добре, най-добре да избягам. Поне ще знам, че съм в безопасност. Добре, тук съм в безопасност. Поне това знам. Все тук трябва да има някъде. Поне предполагам. Пет батерии, приятел. Тук съм 100% сигурен, че ще идва. Бях ли тук? Е въпроса. Не. Ето го и третото. Yes! Ох. Тука. Тука. И да се молим. Моля се. Здравей! Моля те, само не идвай тук. Буквално имам чувство, че се напишка. Моля те, господине, имате важна работа в едукация стая там. Той отиде на там! Да, той е в това легло. Той е дух. И се крие. Ти не го виждаш. Моля те, не поглеждай тук. Аз съм безпръсти човек, моля те. Не ме убивай. Слава Богу. Голям си перко, знаеш ли? Какво? Какво правиш? Махай се от тук. Какво правиш? Махни се вече тук, планираш ме. Сега реши да се махнеш. Добре, да поизчакаме, защото знам, че той няма да се махне веднагически. Ау. Добре. Докато още го няма, аз се махам. Ако случайно пък го намеря, ще му издуя мутрата. Или той моята. Добре. Най-после. Сейва ли ми? Yes, поне ми сейва. Добре. Let's get out here.
Да, тази врата се нуждае от ония ключ, предполагам. Чакай. Добре. I can jump. Бум! Здравей, количка. О, мили Боже, толкова съм уплашен. Там ли беше? Как блъсна вратата. Да, я стига в туалетната. О, да. Да, здравей! Толкова зашлив! I'm so happy now! Ла. Здравей, ключ! Господине, свалям ви шапка. Сега, ако може да ми кажете на къде съм. Къде ти искаш? Добре. О, да, вярно. Чакай да забравя. Освен ако онзи Богу... Какво? Fuck you! Fuck. What is that place? There. Чай, мисля, че знам какво е това място. Майкачи! Пикачо! You're my Pika girl and my Pokemon. Don't look like Сега можеш ли да скочиш като мене? Не! Защото аз съм по-добър от тебе. Всъщност, как е успял да дойде? Това той ли е бил? Не знам. До скоро. Това не беше толкова трудно. Какво? Следвай кръвта? Не искам. Тя ме води грешно. Добре? Yes! Аз съм щастливец. Добре, мисията ми е да следвам кръвта. Батерии! Здравейте, свещи! Добре, нека следваме тъпата кръв. Че ако може би ще ни отведе до някъде. Фу! The fuck? Пак сме тук? Не, тъп. Ето, пак сме тук. Пак батерия. Добре. Това го мога. Освен ако пак не. Аз съм паркурист. Добре. Yes! Аз съм машина. И ми сейва. Интересно място. Красота. What the fuck? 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 Man! Оф, игра. Къде ме изпрати? Може би тук трябваше да съм или? О, количка! Здравей, батерия. Може да пусна радиото? Тан. Добре. Може би трябва да се кача. Дупка.
Окей. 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 Може би. Това беше всичко от епизода. Чао от Fox до другия епизод. Ние не сме хора, не ние човекоподобните маймуни. Сме ненужни градинските парацели, нуждаете се до дете.